Здравейте! Аз съм Шоп, а това е приятел, моят приятел. И ние сега ще ви покажем как да оцелявате сред дивата природа. Първото и най-важно правило, според мен е да избирате внимателно и подходящо дрехите си, които обличате, когато отивате да оцелявате, защото просто трябва да ги съобразите с насеченият планински терен, горски или там, където и по принцип да отивате. Така, след като ние сме направили това за нас, време е да потеглим и да оцелеем. Тивия бабиже, то изтичам. Нещо май не съм си преценил правилно дрехите, но приятел, почакай малко, ще се събра тук. Изтичам, дами и господа, скъпи зрители, не правете грешката като мене. Костюма явно не е първото нещо, което трябва да взимате и да обличате, нали, когато отивате в гората. Аз трябваше да науча това по тежкия начин. Ще помоля асистента ми да го вземе това нещо. След малко мисля и ризата да сваля, но за сега ще се въздържам да показвам пищни форми. Да продължим. Значи, слушай сега, приятел, трябва да измислиме какво правиме подред, защото така в гората, дами и господа, не бива да се стои без план. Какво ще предложиш? Предлагам първо да си направим оръжие, защото има много опасни животни в тази гора. А също легендата гласи, че там се подвизава копалан. Така че трябва да си правим оръжие, едно за да ни защитава, а второ, че може да си уловим някаква храна. Едър или дребен дивеч, например. Да, аз напълно съм съгласен с теб. И така, понеже нямаме, нали, никакво оръжие, смятам да направим копия или саби от околните дървета. Доста примитивни ще са, нали, действителност, но пак е по-добре от никаквото оръжие, което ние не притежаваме просто. Там виждаме едно подходящо дърво. И с този нож, който, нали, случайно намерих, някой беше оставил. Не знам как е попаднал тук. Смятам от това дърво да си направя копия, защото ще е по-добре от никакво оръжие, защото ние нямаме никакво оръжие, нали. Така че ще пробвам да отрежа това. Само че първо, за съжаление, ще трябва да ви разочаровам, но стари за няма как да режем. Ще трябва да ми видите. Шоп, кажи. и като режеш, аз тема си намеря ясна пръчка, защото нямам нож. Ами трябва да режеш. Добре, върви. Ти ще го направиш и без нож. Ти си по-умел от мен от тази работа. Сега трябва да навляза в гората, за да си потърся някаква пръчка и да си направя от нея оръжие. Хубавото е, че в тази гора изобилства пръчки и ето веднага имам пред мен една с подходящи размери и с нея може да се направи копия. Но понеже нямам нож или каквото и да било, ще трябва да намеря с какво да оформя. И виждам, че има и доста камъни и мисля, че ще мога да се справя. Ето един подходящ камък и сега ще седна тук, да изчакам Шопа и да можем заедно да оформяме тези работи. Приятел! Аз си намерих пръчка. Вижте внимателно как трябва да обелкате кожата добре, за да стане красиво копие и полезно. Мухи ме гонят тук, пък не. Малко изоставаш. Абе, шестина. Омага. Как го направи, бе? Аз съм опитен в тези работи. Сега ще ви покажа
как да направите, да намерите примка за капан от белето от гащите си. Това е елементарно нещо, като научих в армията, където не съм ходил, но няма значение. Така, първо вадите, ето намирате този пластик и го режете. Имате една пръчка, обикновена, слагате до дървото и завързвате за нея пластика. Колко свободно. Безкрайно правите една примка и оставяте да виси. И така вероятността някое животно да мине от пръчката, те много обичат да минат от пръчки, защото им дава чувство за сигурност. Да мине по пръчката и да се лови. След като моят приятел направи неговата примка, смятам да не протакам повече. Острието е почти готово, но смятам, че ще продупчи всичко, дори риба в река. И така, ако искаш да се насочиме към близката река, да се пробваме да ловиме риба и след малко ще дойдем да видим дали някоя птица примерно не се е хванала тук. Сега първо ще ви покажа, нали, как от моята риза ще си направя нещо подобно на чалма, за да се предпазвам от ужасното слънце, което пече. Тук в момента е поне 80 градуса, не знам как ви се струва на вас. Даже предполагам през обектива на моя колега се вижда, че трепти въздуха. Приятел, хвани малко. Дадем чето. Това. Така. Ти, например, може да си направиш препаска, да си сложиш самонаправената сабия. Късно, но Така, след като вече се предпазих от слънцето, направих си подобие на копие. Време е да се насочим към близката река, за да видим какво ще ни донесе природата като дар, храна. Ево сега снимаш, брат. Приятел, вървиме към реката. Сега ще ти разкажем една история, къде дедо ми е разказвал. Значи в Камерун, което е близо до Широки дол, един мексиканец преди 200 години, ама слушай, това е съвсем сериозно, те ти го разправя. Значи слушайте и вие, един мексиканец преди 200 години, когато била златната треска, се обърква и вместо да хване кораба за щатите, които тогава още са били на колонии, хваща кораба не за където идея, точно за Широки дол и се отчаява, нали, и решава да си изкарва прехраната, като продава семки. Но никой не му се доверява и не купува неговите семки и затова слушайме внимателно. Затова той какво направил? Решил, че докато не продаде всичките семки, които е изкупил, няма да намери покой. И сега, в днешни времена, духът му обикаля тия страни близо до Камерун и Широки дол, което не знам как се получава, но все пак е така. Така че не е изключено да го срещаме, трябва да внимаваме и за него. Аз не вярвам. И аз не вярвам, но просто прекалено много хора има свидетели, които са го виждали повече дори от Телчо Капава. Да вървим към реката. Значи, сега, тук много е шумно от водопада. Идеята ми е да се кача горе и там по принцип скачат много сиомги и да се опитам да хвана една, още докато е в скока си. И от тук с твоята сабия ще цап. И от тук с твоята сабия ще цапаш е такава водата да я подгониш нагоре. Разбрали? Да. Добре.
защото долу е просто смъртоносно. Днес като се надохме, не е лошо да намериме вода, да се напиеме. За жалост не виждам вода наоколо. Мисля да тръгаме натам да потърсиме вода, защото иначе ще умрем от жажда. Мисля да се опитам дали не може от някъде да се чуе шум от вода, но понеже сме близо до река и нищо не се чува от нея, не мога да чуя дали някъде тече вода. Така че ще продължим в тази посока и там евентуално може да чуем вода да тече. Преди да ходим да потърсим вода, трябва да видим какво се е хванало в капана, който поставихме по-рано. Приятел, като гледам тук се е хванала една риба. Имаме късмет. Имаме късмет. В тази местност е много характерно, че рибите излизат на повърхността и на водата, излизат на сушата и идват на дърветата, за да снесат там хайвера си, за да ги предпазят от жабите, които обичат да го ядат. Защото, както всички знаем, жабите ги е страх от високо. И това е, заради това се е хванала риба. Това обяснява всичко. Това обяснява всичко. Вървиме вече от 8 часа и тотално нямаме капка вода. Устните ми са пресъхнали, едва говоря. Я! Това е човешки буклук. Това е крайният ни вариант. Това дехидратирани сме и това е много богато на вода, даже имаме късмет. Бебетата имат слаба кръвносмилателна система и често има много хранителни вещества и вода вътре. Да, течности. Течности, които ще бъдат животоспасяващи. За да оцелете, трябва да преодолеете погнусата си. Не мислех, че някой ще ми се наложи да направя такова нещо, но всичко е за оцеляването, всеки средства, много не. Просто... Момчета, ето и вода да се измиете. Че да се заплакнеме малко. Добре, че намерихме някаква течност. Ако имахме вода, нямаше да ядеме лайна. Сипи малко. Той си другата бутилка. Такива лайна бяха доста съжалащи. Сега с нови сили. С нови сили, да, ще ти предложим да продължиме напред. Значи след тази гора, ако искаш да влезем в нея. Защото вече май се смрачава. Смрачава се, остават около 24 часа за скриване на слънцето и трябва да намериме високо место и оттам да се огледаме за цивилизация. Като гледам наклона е натам, сметаме след тази гора да има възвишение. Тръгваме натам и ще видим какво ще стане. Виждам края на гората. Да, от мен и близо 2 часа за да я пребродим, но там има чисто место, там ще видим най-високата точка, ще се изкачиме на нея и ще видим дали има цивилизация наоколо. Видели го? Нещо пребега. Мисля, че това там е най-високата точка наоколо. Пътеката започва оттам. Погледни само. Приятел, аз предлагам натам да тръгнем. Ти какво ще кажеш? Съгласен? Добре. Минаваме през батиста место с пълна страни. Опитвам с копието да видим дали почвата е здрава и след това пристъпвам на нея. Добре, че не попадахме в едно от тия блата. Вътре има блатни чудовища, всеки глупости. Ние заобиколихме оттам. Обаче предлагам да вървиме по-бърже, защото не се знае дали няма излезне нещо, оти вече се стъмва. Така че, право напред. Преминахме успешно през блатото, излезли по гората, виждате. И сега ще се насочим към висока точка, за да може да се ориентираме от там, къде има цивилизация.
quiero taco, bell! Имам някакво постоянно чувство, че някой ми следва, не знам защо. По-бавно. Не знам, защо се притесняш, това е заради путешествата. Може, папа, и цялата умора, цялото това нещо просто ми действа зле. По-бързо трябва да се спасявам, че вече съм изтощен както физически, така и психически. Ама corazón vida! Quiero! Кево се! Момчета, чакайте! Кажи! Да ходим до туалетната. Още напри слънцето се скри. Няма ничего. Ние ще тръгваме малко, тази камера е по-зле. Не чули някакъв шум? Не знам. Може да са просто звуци от гората. Ако са звуци от гората е добре да не е турбалан, че... Нищо, да, продължаваме с тази камера, че вече поводявам. Слънцето се скрива и трябва да си напалим огън. Значи, почти стигнахме, това там горе е нашата цел. Оттам ще се види всичко наоколо. Ще си напалим огън там, защото просто няма може да издържим още 2-3 часа ходим, дори да видим цивилизация. Едва вам говорим тия думи в момента. Така да вървим в някакво. Снимам, давай. Поски го изрежем. Добре, значи напредваме към нашата цел, нагоре към върха. Виждате каква гледка се разкрива пред нас. Това е невероятната широкодолска пустош. Много съм задъхан, не мога да говоря направо, защото цял ден ходим. Има нещо за тебе. Приближава се. Къде? Ето го, точно срещу обектива. Керо! Омага. Диди. По-бързо да се качваме тук, нещата започват да загубяват. Давай. Вижте какво нагорно вървиме, дами и господа. Направо... почти стигнах. Пак мексиканците. Казах ли ти, че ще съществува, бе? We're coming with peace! Los prejabo englise! О, cojones! Les prejabo englise! puta madre! Mucho grandes! Какво искаш? Amigo, какво искаш? Момчета, малко семки искате ли? Върто нямаме пари, обаче сме тръгнали към цивилизацията. La civilización, legalización. И там ще си пласираш семките. Става ли? Гранде! Гранде. Перtuto гранде. Pero Almodóvar para conquistar corazón y vida. L'amor. И почти се качахме. Сега ще може да огледаме наоколо и да видим има ли признаци за цивилизация. Там има далечен град. Ето там има далечен град. Ще вървиме към него. Но първо трябва да си починем малко. Няма как да накладем огън, вече просто сме твърде изтощени. Затова ще започнем с твой изпитан метод, за да се предпазиме от враговете. Ще използваш хармониката. Ти можеш да помагаш. Гранде? Гранде! Мучо гранде! На моята хармоника, която винаги нося, ще ви покажа как може да се предпазите от
зоровете, защото има всякакви зорове в тези гори, се предпазите като дигате много шум и когато имате музикален инструмент, това е много удобно. И трябва да пеете много фалшиво. А и повдига духа ви също така. Така че сега ще ви изпея една песен. Диди, чекай. Само преди такова ще се манем, ще до талетно, тук ще стане страшно, ти си свири. Чекай, само си взем копието, за да се предпазвам. Misty morning, clouds in the sky, without warning. Oh, Vanish is magic. Oh my god! Това е турболан! Сигурно сте, че казали всичките турби! Помощ! В такива ситуации трябва да се действа крайно! Снимай му сага зо! Идвам на спасение! Убихме го сега, трябва бързо да гледаме от тук, защото сигурно има и още те са на племена обикновено. Ако ни душат, сме в голяма беда, с това трябва бързо да бягаме от тук. Зарезваме всичко, Ел Мехикано, бягаме към цивилизацията. Goni de caray, Dio ne dalla su maicito. Antes sí, pero ahora no hay. Coni, cocorito, coni, que caray. Yo le daba su maicito. Antes sí, pero ahora no hay.